боба, чакай сега. Така. Така. Сега ще ти кажа какво виждам. Сърце има. Тук нещо остро. Диамант. Диамант не е остро. Диамант ли е? Значи Стефан ще ти подари диамант до вечера. До вечера? Да. Ама не е пръстен от боб годежен. Диамант. Добре. Ето, така друго какво? Ще имаме и двете диамант. Ние си имаме еднакви гривни, така или иначе диамант. На един боб. И ще хапваш боб днеск, освен това. А? Добре, значи много хубаво. Почвам бизнес сега. Почвай бизнес, но как го нареди с затворени очи, вярно стана сърце. Нали? Виж, отварям сега вкъщи офис, погледачество на боб и не може да се отървеме от клиенти, е това е. Това ние ще забогатем. Ама естествено, ти в мене се, за мен се дръж. Да. Аз съм ти казала. Така, сега да разкажем ли за фестивала на боба, който от началото на предаването говорим за този фасул. Тук се вари цял ден фасул в студиото. Обиколи света по фестивали, сега стигна до Смилянския фестивал. Да, и искам да ти кажа, Гала, че този фестивал беше много по-хубав за мен от тези в Италия, които съм снимала. Изключително добре организиран, страхотна атмосфера имаше. Това е, знаете, много популярен фестивал в Родопите, който се прави всяка есен. Сега ще видим и кадри от него. Но тази година беше още по-зрелищен и грандиозен, защото беше неговото 20-то юбилейно издание на фестивала на Смилянския фасул. И само ще ти кажа, че хората от Смилян дариха 250 кг фасул за безплатна боб чорба, с която нагостиха всичките хиляди гости на селото. Изключително красива природа виждаме в момента около Смилян. Има, така че препоръчвам... Смилянски курбан. Точно. И за Смилянски курбан бяха дарили 7 овце и една крава. Ама аз за боба имах преди, и той имал и курбан. Имаше, да, сега ще видиш във видеото как го готвиха, го цяло нещо. Просто аз съм възхитена от ентусиазма на тези хора и прекрасната атмосфера, които царяха на това местенце. Наистина разкошно, и препоръчвам на зрителите ни да отидат. Вижте какви прекрасни кадри виждаме от природните забележителности наблизо. Каньона на водопадите, Момчиловата крепост е там. Има страхотна екопатека, панорамна над село Смилян. Да. Просто е разкошно. Така. Но иначе, между другото, да ти кажа нещо любопитно друго за фасула. И има разлика между боб и фасул, и това ще разберем каква е във видеото. Много любопитни неща. Прелюбопитни. Да ги гледаме. Без майтап, да. Само да ти кажа, че може боба да се ползва и за разкрасителни процедури. Така. Сила. Да, без майтап. Защото според някои историци, Гала, се оказва, че уж Клеопатра казва, че си правила такива маски на лицето за младост с фасул. Не е бил смилянски, но знаеш, че значи, е много. Забравяме гарешкото мляко, лъжат ни, всъщност... И се започва с маска, и само да кажа за зрителите ни, ако някой реши да експериментира, че се накисва фасула в интернет, така пише, много е важно да кажем, накисва се от предната вечер, на другия ден се смила на прах в блендер и се добавя бадемово масло и малко мляко, и на тънък слой върху кожата се слага тази маска, така че да, не съм пробвала, не знам дали работи, но... Може да се опита. Да, ние с тебе. Така, докато хапваме фасул. И ще се намажем. Между другото, Ирен Кривошиева, само да кажа, че на времето ме научи. Каквото хапваш, да го слагаш и на лицето и подхранвало. Да, много е хубаво. Каквото не е, имайки предвид някои неща, които ти хапваш, не дей сега. Добре, няма. Да. Добре, аз ти предлагам сега да видим видеото от фестивала на фасула, за да се развеселиш и зрителите ми също. Тридневният празник на фасула тази година беше по-зрелищен от всякога. Китното родопско селце Смилян посрещна гости от цялата страна и чужбина, фенове на вкусната храна и красивата природа. Кажи ми какво е специфично за смилянския фасул и защо той е най-вкусният в България? Няколко са нещата, които са характерни. Ще започна с технологията на неговото отглеждане. Ще спомня само, че той на практика 95% се отглежда ръчно. Физико-химичните изследвания показаха, че той съдържа около 20% по-високо съдържание на растителни бълтъчни в сравнение с другите фасули. И другото, което е характерно, съдържанието на особен тип флавоноиди, които правят по-лесно неговото ензимно разграждане. Има ли разлика между боб и фасул? Само ми кажи, че ми е много. Разбира се, боба е родовата категория, по-широката. Фасула е вид. Разбира се, там има също видово многообразие. В района се отглеждат над 30 разновидности фасул, но само 6 от тях са в обхвата на запазеното наименование, словна марка Смилянски фасул и регистриран географски произход, който отново ще спомена, не касае само село Смилян, а 7 населени места в района на най-горното поречие на река Арда. Без две думи, отглеждането на фасула е най-фасулска работа. Имаш ли любима рецепта за фасул?
имам, да. Фасол с дивичово в тиква. Изключително вкусно, но новият ми фаворит, тъй като преди малко опитах, с Теменушка Мате вършихме да експериментираме и да предложим като дегустация фасол с трахана. Това е новият ми фаворит. Всъщност на никой прави особено празника, усещането за общност. Така е, да. Ние сме общност. Хубаво е в Смилян, наистина. И хубаво е и фасол. Благодаря. Подготовката на празника стартира още от петък след обяд, когато ентусиасти от селото започнаха да подготвят продуктите за безплатна почерпка с фасул и месо. Най-напред се срещаме с един от най-активните и устремени доброволци по подготвянето и пренасянето на храната. Асен, който с усмивка се трудеше неуморно през всичките 3 дни и 3 нощи. Здрасти, това чорбите за утре ли са? Да. Какво готвите вътре сега? Какво се вари? Месото. Може ли да го видим? Какво е това месо? Добре, може. Ето. Мама мия, олеле майчице. Та, кокалите. Кокалите на кое животно? Ягнешко ли? На теле. Телешко. Телешко. Добре, кога слагате фасула? Още малко и сега и той дойде. Сега го подготвят вътре да, ли? Вътре. Айде да отидем да видим тогава ние подготовката на фасула. Заедно с Асен отиваме в подземието на общината, което през този период от годината се превръща в импровизирана кухня. Там заварваме не кой да е, а самия кмет на селото, под чието ръководство се подготвят продуктите за голямото готвене. Кой е кмета? Вие ли сте? Да. Здравейте! Много ми е приятно. Ами, не съм да потвърдеш. Няма нищо. Какво правите сега? Подготвяте фасула? Не. Това е месо замразено и се опитам да го смъкнем, защото се е замразило дълбоко. Иначе фасула, госпожата е майстора, ние сме тук помощ е персонал. Цялото село участва в тази подготовка. Не цялото село, иначе тук 2000 човека трудно ще са влезат, но най-активните, най-съвестните. Цяла нощ ли подготвяте чорба? Цяла нощ, да, цяла нощ. Цяла нощ, майстора. Кажете ми колко фасул се подготвя и колко време киснете ли го първо? Имате ли си някакъв... 200 кг фасул ще заложим за утре, защото се очакват много гости. Да, закисва се фасула предварително тази вечер. Утре сутринта към 2:30-3 часа фасулата ще го сложим да се вари. И така. До колко часа ще се вари? Ами до 10 часа трябва да бъде готово. Доброволците варят 16 100-литрови казана с боб чорба и още толкова с месо и ориз. Готвенето продължава през цялата нощ, а официалното откриване на празника започна точно в 10 часа на следващия ден с тържествен гръм на единственото по рода си фасулево топче, което даде началото на веселбата. Програмата на празника беше изключително разнообразна, а на централният площад в селото производители от района представиха различни видове фасул и традиционни продукти, с които правеха и кулинарни демонстрации. Една от тях е Теменушка Матева, която има школа за традиционни храни в село Железари. На своя щанд атрактивната дама направи открит урок по приготвяне на трахана, след което показа и рецепта за варен смилянски фасул с траханата, която Нуша прави сама по традиционен метод. Това е класическа трахана с квас, булгур от лимецово жито и лимецово брашно. В случая боба вече е охладен и е време да сложим трахана към него. Така тя запазва своите качества на пробиотик, запазва всички полезни микроорганизми и изчакваме леко да нагъсти. Наблизо се срещаме и с местните производители на смилянски фасул, които ни издават и някои тайни за по-вкусното му приготвяне. 20 години участвам в този празник на производител на смилянски фасул. Също съм и кулинар на смилянски фасул. Произвеждам 2 вида фасул, дребен за чорба и едър салатен боб. Аз го ползвам и за чорба, смесвам ги двата вида. Аха, т.е. може да се направи комбинация? Може. Става и за салата, става за печен фасул, става за най-различни ястия. Добре, може ли да ми дадете вие като местна някакъв съвет, колко време, например, трябва да киснем фасула или имате ли си някаква хватка при приготвянето? Ами ако го готвя вечерта, най-че сутринта си го накисвам и се сварявам много бързо. Добър ден! Здравейте! Много поздрави от Смилян и от Шефсклуб Смолен. Ние сме професионални готвачи, които сме поканени да представим боба по различни варианти. Днеска представяме мус от боб. След това имаме фахита, отдърпано телешко, готвено бавно, много бавно готвено,
10 часа. След това имаме под него муса от боб. Затваряме го. Хоп. Така, тук са ни кюфтенците от боб. А я кажи как се правят тези кюфтенца, защото аз съм фен на постните кюфтета и ми е много любопитно как ги правиш. Значи тези кюфтета разваряваме боба до разпадане. След това го вкусяваме с пресни билки. Ето е нашата фахита. Леле, ето, страхотно вижте. Изглежда, браво на теб. Вижте. След това слагаме зелени подправки, слагаме малко галета, за да имаме консистенция, печеме. И това е общо взето за кюфтенцата от БФ. А муса е с милянски боб, нали? Всичко е с милянски боб. Страхотни рецепти си измислил. Ти ли ги измисли? Да. Специално за фестивала. Специално за фестивала. Браво. Тук виждам един изключително симпатичен щанд. Става дума за чесън, доколкото виждам. Здравейте, вие ли продавате тук? Да. Я елате насам да ми разкажете за вашия чесън. Не знам дали знаете за нашето село, село Долни Раковец. Той е прочуто с производството на чесън. Имаме минерална вода. Много е близко до София, така че заповядайте в нашото село. Надявам се и ние да почерпим идеи и да направим и ние един празник на чесъна. Имате ли някакви продукти, които правите с този чесън или само така го продавате? Новото, което е за нас и надявам се да успеем с това, е черен чесън. Това е ферментирал чесън. Тоест това е чесън, който се слага в машина при определена температура и влажност, ферментира. Поканиха ни на друг щанд. Къде ме каните? Къде ме каните? При вас имаше ви снимам, разбира се. Тук е най-весело. Здравейте, чакай. Какво имаш тук? Магнити, цикли, лъжички. Всичко с фасул смилянски. Разбира се, повода е посветен на смилянския фасул. И от тук ли си? От Смилян ли си? От Смолян съм. А, от Смолян? Да. Браво, и сама правиш абсолютно всичко. Разбира се. Аз най-сетне дойдох на вашия щанд. Е, тук ще застана. Аз не исках да идвам, обаче вие ме приканихте. Разбирате ли, аз бягам от виното, но то идва само при мене. Това е положението. Вие ли си произвеждате това вино? Аз съм производител на вино. Кое му е специфичното на виното, да дегустирам ли? Това е дегустация, букет вино от 5-6 вида грозди се прави. Ароматно, каберне, мерло, хамбургски мискет, мускат и така нататък, може да пробвате. Много ароматно. Върви ли с фасул? С всичко върви. Това е щанда на село Баничан. Щанда, който представяме, е прочутия баничански крумит лук с шарените чорапи, с пищумалите. Единствената в света за сега везена карта на село Баничан и с везеното знаме. А пред нас можем да покажем и оригиналното писмо, което ни изпратиха кралица Елизабет II по случай изпратения подарък от шарени чорапи за сватбата на Хари и Меган. По обяд вече големите казани с боб за безплатна дегустация бяха готови. Я може да видим боба как е станал? Да, разбира се. Ето ви това. Това е смилянския боб. Страхотен е. Това се слага горе, за да може да се задуши, за да няма да стане по-вкусен. Големите казани се пренасяха до механата с автентичен стар бус, а за безплатната дегустация се виеше дълга опашка. Въпреки това обаче, всички в Смилян търпеливо изчакваха реда си за безплатния вкусен обяд, а атмосферата в селото и задружността между хората доказаха за пореден път, че в Смилян любовта, толерантността и разбирателството превръщат живота в китното селце в истинска идилия.